Ако не искаш това да е твоята коса, гледай видеото на там. Днес ще тестваме олиото за коса на Matrix от серията Instacure, за да видим дали наистина може да ни предпази косата от топлина. Пише, че предпазва до 230 градусова температура и специалното на този продукт е, че за пръв път един продукт комбинира бондинг, аминокиселини и масла. Консистенцията леко напомня на гел. Ще намажа тази бележка, за да видим дали наистина, като го мина с пресата, нищо няма да стане. Има само по средата. Трябва да изчакаме да изсъхне малко. Така, завръщам се обратно с нашата бележка. Така, готови ли сте? Малко е така, трябва да го направя. Ами, излиза пара, но там, където съм сложила олиото, няма абсолютно нищо. Даже ще го задържа така на едно място, да видим дали има разлика. Не мисля, че някой ще си държи толкова много на едно също място пресата, но мисля, че можем да кажем, че работи и ще ти защити косата със сигурност от топлина. А с Matrix имаме и една изненада за вас. При покупка на всеки един продукт на Matrix от Златна рибка с код HRISI ще получите 20% отстъпка на серията Instacure Build a Bond, както и маска за коса на Instacure Build a Bond в Travel Size. Пазете си косата, ако искате здрава и дълга коса.